Да, миши. Хуй сверната на неко. Аз не мога да познаеш, то крака 20 Как дига краката? Как дига крака? Дига краката. Покасне. Назад. Айде на черната, капвай. Капвай на черната. Вана, пъде да починай там да дойде точно. Чакай. Чакай, Вана сам. Оп. Направо няма думи. Супер. Нямам думи. Направиха ти на връзка все пак. Знаеш какъв лупик бе, човек? Червата ми са. Как си? Не, но завършаваме. Набрахме си доста... Другите ги гледали на високо, ти падаш директно тук. Не може да дигнем, стежа. Ще трябва да покажеш още малко колелото. Стъня ще помогна. Чакай. Жестоко. Чето това каза град. Горно ли? Дърно. Да. Да. Знаеш, че хората само най-добрите се живеят. Браво. Не си кави, не се фъркали на страна.